Банята е свободна. За сега не е нужно да се гледаш в огледалото. Този урод ти съсипа живота. Не го наричай така. Все пак някога си падах по него. Странно как всичко подушва. Подушва ми възглавницата. Остави я! Остави я! Фу, той ли не е? Тук има куп козина от него. Диана, кажи му да не пипа нищо тук. Това е луксозна стая, а не неговата бърлога. Сладко! Разбира се, че мирише сладко. Това е моят парфюм. Той дори говори. Край. Местя се. Хей, това са моите гланцове. Те са нови. Изобщо знаеш ли колко струват? Момичета, стига. Първо, не се отнасяте към него като към чудовище. Той не е чудовище. Второ, той е нашата тайна. И трето, той просто не познава вашите правила. Отнасяйте се с него по-добре. Ако сме добри с него, ще унищожи цялото ни имущество. Потвърждавам. Някой ден ще стане нормален. Може дори и красив мъж. А за сега нека не крещим. Привличате прекалено много внимание към стаята ни. Момичета, той пипа одеялото ми. Отвратителна гледка. Не разбирам. Как му провървява толкова? На кого? На върколака! Спи в стаята на момичетата, при това е розова, чист джакпот. И аз бих искал да съм прокълнат, честно казано. Тихо ти, там е Диана. Чувате ли как се смеят? Там със сигурност има момичешки А вие тайни. какво правите пред вратата на куклите? Нищо, слушаме. Какво слушате? Нещо интересно? Говорете. Просто момичешките тайни са много шумни. Да, там е много шумно и си говорят за момичешки тайни. Обикновено момичешките тайни не вдигат такъв шум. Твърде много въпроси, а тези момичета шумят. Апчих! Е, това вече е нещо. При вас момичетата кихат като истински мъже. Сутрин е. Алергия към розовия цвят сигурно. Да, и аз имам алергия към розовия цвят. Добре, но ако криете нещо, ще разберем. Всичко тайно тук става ясно. Ако криете нещо, с вас е свършено, момчета. С вас е свършено, момчета. Пиленцето ни заплашва. Момчета, по-тихо. Сега сме до стаята на мис Евелин. За сега се махаме, но трябва да измислим как да се отървем от този опашатия. Да, той живее с момичетата, а ние живеем в синята стая, а той живее тук с момичетата. Не дей да завиждаш. Те тръгнаха ли си? Фух, дори ме беше страх да